Вани заминаваме на Даскало. Гети тъпото! Ма беше яко. Да, утре 3 часа. Мои абонати им знам имената на Исус. На моето вестник няма как да го различа името. Не, аз си я познавам. Тя може да си напише както си иска, както нейна канал ако иска. Хора, моля, абонирайте се за Вики. Моля. Тя ми е бести. Ето, така я изглежда. Казва се Вики. The Blox 12. Ето. Много яки клипчета снима. Моля ви, хора. Станете и абонат. Моля. Тя ми е бести. Ето. Тук сме заедно. Аз ще я разпозная, защото знам тя как изглежда, но за другите си напишете името на английски или на български, аз ще ви разпозная. Моля ви, абонирайте се! Моля! Но, ако някой ме гледа и не се е абонирал за мен, веднагически я се абонира. Че иначе ще ходим ние в моята къща.